Казвам се Гжегош и съм тук в завода за сортиране на ябълки. Казвам се Емилия и съм тук от 2 месеца. Аз съм Тобияш и работя в завод за сортиране. Тази година сме тук като сезонни работници в Южна Германия, сортирайки и пакетирайки ябълки. Тук имаме няколко съвета и трикове за това на какво можете да обърнете внимание. Здравето и безопасността при работа са много важни за компанията. Ето защо нашият бригадир редовно обсъжда най-важните точки с нас на брифинг. Работата с големи и тежки щайги с ябълки е опасна. Затова винаги носим предпазни обувки и, ако е необходимо, и защитни ръкавици. Във фермата винаги има различни превозни средства. Каквото и да правим, трябва да внимаваме да не бъдем пренебрегнати или да пропуснем нещо. За да се гарантира, че плодовете остават свежи и запазени, те се съхраняват в специални халета с контролирана атмосфера. Чрез намаляване на кислорода във въздуха и понижаване на температурата, плодовете озряват по-бавно. Тези зали могат да бъдат отворени само когато съдържанието на кислород вътре е най-малко от 21%. Бригадирът проверява това с компютърно измерване. Залата може да се отваря, да се влиза в нея и да се кара в нея само след негово одобрение. След това щайгите с плодове се транспортират по-отделно с мотокар. Определено се нуждаете от обучение за самостоятелно шофиране на мотокар или палетна количка. Трябва да сте особено внимателни при движение на заден ход. Никога други хора не могат да бъдат взети заедно на мотокара. Кутиите се транспортират до системата за сортиране със скорост на движение като при ходене. За да направите това, кутиите се снижават доколкото е възможно. В системата за сортиране, кутията с ябълки след това се поставя върху ролков транспортьор с помощта на мотокар. След това, кутиите внимателно се избутват с ръка над водна баня. Там те автоматично се спускат във водната баня. Тъй като ябълките са по-светли, те изплуват от кутията на водна баня. След това, ябълките се транспортират по-нататък с водния поток и след това напълно автоматично се почистват, изсушават и сортират с помощта на заснемане и оценка на изображения. След сортирането, ябълките се опаковат напълно автоматично в различни кашони за продажба. След това подреждаме кутиите върху палетите на ръка. Използваме ръкавици, за да избегнем ожулвания и разкъсвания. Когато слагаме кутиите, правим това с възможно най-изправен гръб. Малките упражнения за балансиране могат да помогнат за отпускане при повтарящи се работни процеси. Палетите се зареждат, за да могат след това да бъдат отведени до съоръжението за временно съхранение с помощта на мотокар или електрическа палетна количка. Ако нещо все пак се случи, ще намерите най-важните телефонни номера за спешни повиквания, контакт с оказващия първа помощ и правилата за поведение на плакатите за първа помощ. Дори ако някой се разболее или нарани, можете да получите подкрепа тук във фермата. Така че е по-добре да помолите за помощ на време, отколкото да отлагате нещо. Можете също така да намерите повече съвети за сезонна работа в Германия на уебсайта www.agriwork-germany.de. Харесва ми да работя тук, защото машините са нови, професионални. Харесва ми и работното време. Определено ще се върна.